един бърз преглед на гаража, колко е затрупан. Разни дъски, стари врати. Те ще се използват тия гредички, но ще им къде ще ги складираме. Или прескладираме в краищата. Та, някакъв ужас. Тия прозорци най-вероятно ще ги изкарам навънка. Та. Оп, ето ми мене. Ужас. Така, започваме от този край. И така. Тук е една детска количка намерихме с някакви играчки, музикален инструмент и детска ютийка. Има предположение кой си е играл. Може да се познаваме. Така, слизаме в канала. Шаро отвънка. Давай. Буклуци, буклуци, буклуци. И малко улуци. Поне ще имаме някакви улуци. И една стълбичка. Тук си има каналче за инструментите, ама като гледам колко стабилно е направено, оле майка. Трябва да почистя сега тази част. Малко от малко. Тук фазера. Фазер ли? Не, фазер. Не ми се изхвърляше в момента навънка. Той е тънен щити за горене. Някакви плочки. Прекалено тежко става. Една пиралня. Което и малко хартия. Кофе. Някаква католейка. Тук се разпадна. Шаро много е. Парапетчето се разпадна. Сумати прозорци изкарахме, както видяхте. Малко дървени дъски, още малко буклуци. Ще отидат за рециклиране. Там ще ги завия днес да ги нарежа за ракия и дърва. Гледката. Аз. И продължаваме напред. Да разчистваме още малко тук. Долу почивка. И така. Духалката на Штил е страхотна. BGA 86. Исках
По-голямата има само в Щатите, мисля, че в Европа не я докарват. Ама, за съжаление, това е положението. Едно корици и една пружина, като батутче. Това така. И продължаваме. И така, грубото разчистване приключи. Тук останаха някакви неща, по двора да доприбера, да видя как ще го нафърлям. И по-напролет в парогенератора или нещо друго ще им да ги изгорят тези боклуци, които са останали. Дравчета, обувки и такива неща. Това е. Ще видим какво ще правим от тук нататък. Благодаря за гледането. Чао и до следващото видео.